Заедно сме с ръководителите на проекта през тези 3 години, с които работихме чудесно, перфектно и не знам всичко хубаво, което може да се каже, за което им благодаря. Това е ръководителя на нашия проект госпожа Силвия Ганева, Кристин Карангелова и Илияна Петрова, нашия счетоводител. Тук са и наши колеги от общината и наши приятели, които през годината ни помагаха. И вие, медиите, без които също не можем. Сега давам думата на госпожа Ганева за един кратък отчет по проекта. Заповядайте, госпожо Ганева. Здравейте на всички. Благодаря, че отделихте време да уважите нашето информационно събитие. Събрали сме се по повод приключването на проекта. Всяко начало има и край. И накратко да направим равносметка какво сме постигнали. Проекта надгражда изпълнения преди това проект по техническа помощ, оперативна програма, който беше за изграждане и функциониране на областен информационен център, стартира 2012 година и тогава проектът се финансираше чрез Европейския съюз, но фонда беше Европейския фонд за регионално развитие, тъй като имахме и строителство и изграждане на самия център. Настоящия проект е по договор за безвъзмездна финансова помощ, който се финансира чрез оперативна програма Добро управление и се финансира от Европейския съюз чрез Европейския социален фонд. Общата цел на проекта е да се осигури ефективно функциониране на областния информационен център, което е част от националната мрежа на областни информационни центрове в страната. Периода на изпълнение започна преди 3 години от 13 декември 2015 до края на тази година, като първоначалният предвиден бюджет на проекта е 315 000 лева. Реалната стойност на проекта, това е една приблизителна цифра, тъй като януари ще отчетем окончателно проекта, но се очертава да е 276 400 лева. Икономиите са от проведени обществени поръчки, от по-малко разходи за издръжка като ток, телефон и подобни, които нали, са били заложени в проекта така повече. Това позволи тези средства да бъдат прехвърлени за следващ период. Затова ще стане ясно малко по-нататък. Услугите, които предоставя областен информационен център, са ви добре познати за тези години. Те са както експертни, така информационни, логистични. Самите информационни центрове са свързани помежду си в обща мрежа, комуникират с централен координационен офис, имат връзка с интернет и единен интернет сайт, където може да се намери информация за дейността на всички областни информационни центрове, включително на този във Враца. Областният информационен център дава информация на всички потенциални и настоящи бенефициенти на проекти по които се финансират чрез европейските фондове. Те предоставят своите услуги както на място в офиса, така се отзовават и на зададени въпроси по интернет или по телефона. Целевите групи, към които беше насочен проекта, това са кандидати и бенефициенти по програмите, оперативните програми, общини, училища, културни институции, неправителствения сектор, представители на бизнеса, обикновени граждани, които се интересуват от стартиране на бизнес, безработни и така нататък. И не на последно място, това сте и вие представителите на медиите, тъй като ние ви приемаме като наш партньор. Постигнатите цели на проекта са свързани с повишаване на информираността на гражданите в нашата област относно политиките на Европейския съюз и управлението и изпълнението на всички проекти, които са свързани с европейските структурни инвестиционни фондове. Повишена е достъпността до информация, популяризира се възможностите, които предоставят европейските фондове в областта. Самия капацитет на бенефициентите, които се интересуват от тези програми, е повишен чрез консултациите, които дават колегите от областен информационен център и се предоставя на конкретна информация за редица открити процедури за кандидатстване. Дейностите, които се изпълниха по проекта, освен текущата издръжка, е извършване на ремонт на сградата на офиса на областен информационен център. Осигурено е също така оборудване, разработени са и са разпространени различни информационни материали, организирани са публични събития, са осигурени дейности по публичност и информация.
Какво по-конкретно се постигна за този 3-годишен период? Осъщественият текущ ремонт на офиса на ОИД са създадени по-благоприятни възможности, където да се предоставят консултации. Осигуриха се 3 настолни компютърни конфигурации, тъй като преди това по предишния проект експертите от ОИД се разполагаха само с лаптопи, като тези компютри са снабдени със съответния софтуер. Снабдихме и един фотоапарат, който има възможност да прави клипове, това също е необходимо за работата на колегите, и един диктофон. Разпространена информация за повече от 40 открити процедури за кандидатстване с проектни предложения по оперативните програми. Разпространени са различни безплатни информационни материали, които са разработени както по проекта, така и от управляващите органи или други институции. Предоставена информация на повече от 2600 потенциални бенефициенти, които са се интересували за възможностите на оперативните програми. Тук искам да ви подчертая, че това е един от индикаторите за изпълнение на проекта. Първоначално в проекта е заложено, че такава консултация ще получат 1800 човека, значи виждате колко много повече хора са посетили по един или друг повод офиса и са получили нужната им информация. Като на мен, обработвайки тази информация, ми прави впечатление, че много от въпросите се задават по програмата за развитие на селските региони, което е един показател, че в офиса не идват само хора от Враца, а наистина услугите се предоставят на хора от цялата област. Други оперативни програми, по които беше проявено така завишен интерес, това е оперативна програма иновация и конкурентноспособност и развитие на човешките ресурси. Освен това е давана информация за най-различни програми, финансирани примерно от Министерството на спорта за спортните клубове, от Агенцията за хора с увреждания за желащи да стартират бизнес. От другите оперативни програми също много въпроси са задавани за работата с ИСУН, което знаете, че от този програмен период вече се наложи като практика по всички оперативни програми и според мен много улесни тези, които кандидатстват и изпълняват проекти. Издадени са 3 брошури «Добри практики на област Враца». Това е една от основните направления, по които работи областен информационен център Враца. В тези брошури е събрана информация, включително и снимки, доказващи изпълнението на успешни проекти в областта. Като първите 2 брошури са посветени на проекти, които са изпълнени от фирми, а последната брошура, която е в процес още на издаване, ще не бъде посветена на проектите на общините. Областен информационен център всяка година провежда информационна кампания по общините, като посещава всички 10 общини на област Враца, така че общо за 3-те години са осъществени 60 информационни събития. И на тези събития интересуващите се подробно са информирани за текущите възможности за финансиране по оперативните програми, като на тези събития обикновено идват не само представители на общините, но и на бизнеса, на неправителствения сектор, на читалища, ученици и други. Извън планираните дейности по проекта е осъществено информационно събитие 2 пъти във Враца, което е посветено на така актуалната преди тема за председателството на България на Съвета на Европейския съюз, като тези събития също бяха посрещнати с голям интерес. И в всяка година се провежда една обща инициатива на мрежата от информационни центрове. Те са, нали, общо 3 такива събития са проведени, като всяка година те имат различна тематика и различни събития, които се организират. През 2016 година темата на събитието беше «Успешни заедно». Тогава основна целева група на тази кампания беше бизнеса. Бяха проведени така наречените дни на отворените врати в различни фирми от областта, където на място се
даде информация и се демонстрира изпълнението на проекти, успешно изпълнени проекти от фирмите. И самата инициатива завърши с едно голямо събитие, тук организирано пред община Враца, където имаше изложение на фирмите и прояви на различни състави от областта. Това беше като един общоградски празник тогава. Миналата година събитието беше посветено на 10 години от членството на България в Европейския съюз и 60 години Европейски социален фонд. Заедно за Европа. Тогава имаше редица мероприятия, както конкурс за есе, за презентации, за снимка, които след това бяха наградени. Имаше направени малки филмчета, като видеоклипчета на хора, които реално са участвали в проекти, са демонстрирали своите резултати. Имаше конкурс за детска рисунка, граждански дебат, посветен на Европейския съюз и на това как младежката политика може да се впише в контекста на Европейския съюз. Беше проведена много интересна дискусия с организирана съвместно с клуб дебати. А тази година темата беше посветена на бъдещето на кохезионната политика. Беше проведен гражданския диалог, на който господин Юручев, евродепутат, изнесе една много интересна презентация, какво се предвижда за периода до 2027 година, какви са предизвикателствата пред кохезионната политика. И в рамките на тази инициатива се проведе едно проучване на нагласите на хората от областта за приоритетите, които трябва да намерят място в следващия програмен период. И за нашата област така най-голям част от анкетираните очакват до 2027 година в региона да се повиши заетостта, да се намалят значително дела на хората, които живеят в бедност и да се усъвършенства връзката между наука и бизнес, която сега в много отношения не е добре развита. И освен това да се усъвършенства инфраструктурата, която е свързана с обучение, с образование и да се даде повече превес на иновативни предприятия. В рамките на проекта беше проведен тази година, месец октомври, бизнес форум «Иновации и интелигентен растеж». Това беше проявата, която събра на едно място към 150 човека, представители на общини, на бизнес от цялата област. Като на това събитие, интересното беше, че имахме едно видео обращение и поздравление от госпожа Мария Габриел. Приветствие поднеси госпожа областната управителка. И на това изложение бяха разгледани възможностите за привличане на инвестиции в региона и по-конкретно и в нашия град. Популяризираха се възможностите на Българската агенция за инвестиции, разгледаха се възможностите на фонда на фондовете, което все повече следващите проекти ще бъдат обвързани с този фонд. Разгледаха се и резултатите от успешно изпълнени проекти, включително такива интересни теми, като онлайн присъствие на бизнеса и други. Освен тези дейности, които са характерни за областния информационен център, по време на изпълнението на целия проект се осигури публичност, информираност за проекта чрез издаване на брошури, на информационни бюлетини, на радиоанонси, телевизионни репортажи и други. Като може да отбележим, че повече от 70 публикации има в сайта на община Враца, там има отделна рубрика за областния информационен център, а в един информационен портал над 50 информации има, които са за град Враца, за дейността на областния информационен център. Самите дейности на ОИЦ са намерили място в публикации, които вие сте направили, техния брой е повече от 170. И има един хубав български филм,
който се казваше сега на къде. При нас този въпрос не стои така остро, защото проектът приключва, но дейността на областен информационен център продължава. В момента е обявена нова процедура, чрез която ще се осигури дейността на цялата мрежа от областни информационни центрове в страната. Община Враца подготвя такъв проект. Срока за кандидатстване е 15 януари. Ние ще се постараем и по-рано да го подадем. И така, че чрез следващия проект, който също ще бъде по оперативна програма Добро управление, ще се осигури дейността за следващите 3 години от 2019 до 2021 година. Благодаря ви.